Аз съм Кирчо БГ и днес ще снимаме клип на Майнкрафт. Само искам тая брада и тази голд броня да дадат при мен. Малко ще трябва почакат. Ой, отзад има. Кино. Къде ми изчака? Добре, ще ви покажа поне, че съм с нов скин. Не е нов. А любимия ми. В 3 секунди още не ми се изчака. Още някакъв влезна, още един. Сега ако влезна още един, ще е много гадно. Ма ние Соня да му... Аз ще му позволим едно место. А пишете долу в коментарите в какъв смисъл. В кой сервер искате да играя. Това ми взе двете неща. О, не. Винаги проявявам във всеки чест. Обаче този път те са били лакоми. О, не. Има един, който не е лаком. И тъпото ми е, защото те не знаят как да играят и директно бият преди да е започнал детмач. В това няма смисъл. И от това, че ще направя една много яка стратегия. Поне за мен да. Първо, ще избягам от тях и ще направя с Shift да не ме виждат. Това направих и миналия път, но не снимах тогава клип. Общо взето става. Накрая ги победих, бих детмача. Но този път не знам дали ще стане. Пак някой пак е запалил огън. Чакай, толкова се очаква. Ое, намерих златна мина. Чакай сега да шифна малко. Не ми виждат. Те как бият тези тапайци. Меч. Да, попкорн. Картофи. Това. Не ми трябва. По-скоро не благодаря. Много са хитри те са. По 6 минути. Много скъпан детмач, мисъл. Под някой път, един път ме спълна на най-глупавото място. В лава. Това много ме издразни. И за малко да си хвърля в лава. Чакай, докато намеря тая глупава врата. Няма никакъв чест, ако няма. Няма място. Къде да мина? Става? Меч. Ако има някой наблизко, шифтвам, защото става лошо. Ако не спомня в лава, ще го нарича. Глупа.
Добре обзаведено. Така ще ни прави аз. И в крайна сметка няма никакъв чест. Чакай, че аз да съм сложил цялата броня, значи. Слагам това. Така, идеален съм. С сил, братко. Слагам това, тук слагам потъката, тук също. Чакай. Когато. Защото какво лаги така? Много мало. Чакай да поместя. Така. А така пак пречи. Не, така не пречи толкова. Абе. Тук, как ще попречи тук? Така. Добре. Тук ще сложа един меч. Не, тук ще го сложа. Така, идеално. Тук това. Добре, че в спълнението няма нищо. Три минути. И аз не схващам какво е детмач или това е смисъл. Сега трябва да убиеш тея и после с детмач ще те убива. Не мога да го разбера. И винаги много ме държи, когато лаги така. Не отивам да пия някой, защото ми е да куша. Не слушай папета. Аз като съм си набавил уръжки. Сега имам 3 минути. Дали ще успея? Добре. Скоча. Ще скоча. Най-големия връх. Ще прецаквам играта, ама ще ме кефи. Скоча ли? О, не, само ще взема част. Чакай, зависи какви неща има. Скачам, без да мисля. Само че ще го направя с джъмфане. Ако оцеля, значи това е най-тъпото нещо на света. И оцелях. Не видиш ли ти? Наистина. И мога да го направя чак толкова тъпо. Аз искам да джъмпвам. И да пукна. Сега ще оставам до днес матча. Как да мина хората? Ще играе на сплив. Мисля и на Bounty Hunter. Ще ви покажа какво е всичко това. Да ви говоря. Май всички да са убити. Или нещо подобно. Ще е готино, ако го направят като на компа. Сега, да видим къде пък този път ще ме спълне. Ето! Сега ще убият сами. Май всичките са тръгнали към мене. Какво по дяволите? Това май ще... Добре,
Сега ще ви рисувам за малко. Ще спра за малко, за да се лъгна към сплив. Или както беше там. И така, сега отивам да играя Livebot. Така. Waiting for players. Ще играя на Livebot-а. За 3 секунди ще спълнат още явно. Представям си някой да ме помисли за Shadow Hex, а смисъл, ако си сме на името. Ама не би го направил. Батнап. То дали има канал. О, то ми спре на удара, не искаш да го тъпия, бе. Я сега ще чупа главата. Кой-то пак го направи? Кажете ми. Батан? Кой? Защо не чупи това? Чудо. Мри, бе. Или по-скоро аз ще мра. Да. Аз ще мра. Опа, пич. Как си, братко? Паде, братко. Така. Идеално си. Остана само ти, циганко. И ти пукна. Значи, не. Има още един горе. Ето букук тук. Чакай. Това мъж ти там горе. Следи дни, но няма да става тази работа. Аз ще го попреча. Аз ще го прецакам. И той мене ще видим. Бати лъжета. И то батнап същия. Аре бе, батнап. Дай сега. Сега ще щупа гласа, не се възихам с вас. Издраднихте ме. Учите пак да ти е. Що не дойдете, бе, бъзровци? Докуша ми дойде от вас. Аре бе, що бегаш, бе? Що бегаш? А ти нещо да много силен се смяташ. Аре, сам ри, бе. Са кой ще удаш ти? Ей, да ти е в момента грозда. То батнап се стои горе, като някакъв бъзва. Мразя ги тя. Ето го батнап. Другия си е направил shift явно, защото е педерас. Какво? Останахме само аз и батнап. Това е безкрайно. Така. О, я той остана. Или по-скоро тъпанарка един бог знае. Това е битка на живот и смърт. Нали ще го победа? Само аз знам. И той. Аз също ще се чупите пак. О, и батнап дойде. Да му го върна този батнап. Защото е много отворен. Май двамата срещу мене. Не знам. Батнап умря от себе си. Уч. И пак аз умрях. Той в крайна сметка победи. И не спечелих нищо пари. Повярвай. Вече не печелих 3 игри подред. Това е лошо за мен. Това ще изигра още едно. Това много ме кефи, не знам защо. Обаче то батнап много ме издразни. Ако можех, ще да го удрям. Помежду другото, ако знаете някакви хубави сървъри, в които така ще прави нещо год, ма на телефон, защото аз на компа мога да си намеря. Ма на телефон малкото. Ако знаете някакви еки, пишете долу в коментарите.
завърша клип. Хора, сега сме единствени, дали ще го победа или той мен, един бог знае. И аз знам де, той ще ме победи. Но като го гледам, що ме с такъв скин явно не играе от отдавна. Нарочно слезнах. Играме долу, но той също и горе, защото... О, той от пичагите е! Харесвам пичаги като него. Затова ще го остава да бие. Или пък не знам. Съвсем не чувам нещо. И така, дали ще го победа, дали ще го победа. Ето е пичага. Да. Ева му, брат. Ева му. Ще ме победи като нищо. Не съм проверяла. И го победих, да не повярвате. О, даде ми 2 коинс. Мисля, че да. Все едно съм спечелил толкова много. Че ми мисли, че ще се бие и хъ си брато. Той е Джаксън. О, аз не знам тебе, пич. С тебе играхме един път и те бих. Разкатахте. Хора, мисля, сега тази игра изпирам клипа, тъй като ще ви стане много. А и аз нямам време повече. Може би днес ще направя още един клип с мой приятел. За сега всички паднаха, освен нас двамата. О, и с тебе играх миналата игра. Да, спомням с тебе. Ще дадат сега първия месец, ама ти втория ще ме пуснеш. Като знаеш, че няма... Най-много мраза някой да играе с хак. Сега трябва да паднеш, да? Падаш ли? Падаш. Аз не съм такъв човек. Запомнете го от мен. Да, Мими си барбори под носа. Опа. О, Ерик ме. О, какво бягаш, бе? Ако можех да те бия... мога да джампвам. Опа, хайде. Мими каза чао, защото говореше до сега по телефона. По телефона. Май ти падна. Не. Паднахте. А пък он ще стои там отзад. Останахме само ние с тебе и Йонията пак. Сега ако го победя. Това тъпо нещо ми спря. Хайде, убихте. Останаха те двамата панари. Ще го оставя да се бия. В това време я ще ги преча. Брат, що ти намрява? Ти си от хитрите, да, от тея, дето не играят човешката, играят циганската, с скалкови и такива неща. Знам ви вас. Вие сте гадните. И го победих. Имам 12 парички, с които нищо не мога да си купа. Да му се не види. Но много искам да си взема нещо. И се чуда как, между другото. Ако знаете, пишете в линка долу. Какви говоря, аз нямам никакъв линк. Така. Пишете в коментарите. И ще се видим, когато снимам нов клип. Това е моята ми. И чао, това беше всичко от мен. Да харесате този клип, абонирайте се и ми напишете какъв сервер да играя. И